Здравейте хора, аз съм Мистер Ана, както виждате в момента братът на Акси в момента вика като е нормален. И Акси, говори. Така, бахте много се вика, но сега ще един се снима клип на Skywell епизод. Ако искате епизоди, просто пишете долу в коментарите. Така, нека сега почва да играй. Не знам какво се прави тази. Вие не спомните, че разбрах. Не само това. Какво ще да свириш това? Не му даш. Колко да високо? Вау. Първо погледни героя, какво се казва, нали? Нормално героя. За сега. Доста добре е, много интересно. И един ще се казва да бъде. 16 мисля да снимам на FIFA. Да, знам, че мълчим много. Но просто толкова сме средоточени, нали? Да. Ето вижте колко надалече стигнах. Имаме по-голям рекорд. Стигнахме до някъде. Сега Акси се пробва да играе. Добре. Така. Вау. Вау. Ти тя игра не се играе, бе? Не. Сега за първи път се играе. Нещо толкова на високо стигна. Ти превъртя играта, човек, видя вижте докъде стигна. Вау, доста всъщност. Да не си игра тази игра, бе? Не, сега. Как ти толкова добър, бе? Сега. Какво ли ще... Взема да още такова. Вау, един като да не съм играл тази игра, но да. Но никога не съм играл тази игра. Ако някой знае. Вау, не. Какво е това? Давай, млекце. Поличката, what the fuck сега. Вау, доста съм добър, мисля. Просто съм мастър. Така, поничка, моничка. Уай! Бърз! Какво трябва да правя сега? Парашут! Играем си. Вау. Родил. Ой, каша. Родил.
И така. Но доста надалече мисля да стигнем. Да. Имаме ли сладко? Четири помни. Нали как съм да... Ти май се научи от мен. Просто знам как да игра. Как ще надалече стигнем? Мисля, че стане готово. Мисля, че стане готово. Ти? Какво? Ти не ще кликаш, ще стане готово. Hey, watch it! Pizza! Sushi! Ние си минах рекорда. Виж колко ли става имам на моя герой. Отиваме си пием. Си минах рекорда. Сега може да поиграме и на друга игра. Айде. Да. Леко лагна. С диска също е то. Да работи. На къде да играем? Има диска. FIFA. На FIFA. Не може. Къде го махнем? Знаете, мисля след 6 минути да спирам клипа. Не мога. Също доста средоточени бяхме. След 6 минути спирам клипа. Между другото, това не са малко минути. За мен. За клип, да. Ебе, още тук е една игричка на FIFA и до тук ще бъде. Папо, не остане време, може малко на Little Speech, що не? Нали? Да, слаб съм, защото вчера почнах да играя тази игра. За 17. Yes, бе! Колко е силен човек! Направо станах батка. Добре, ще играем срещу бат. Барса. Те са лесни. Не лесно. Вече са се бат. Аз съм вече за Реал Мадрид, защото те вече станаха слаби. Да купи си костюм на Реал Мадрид. Аз имам. Само че аз сега не съм си го избрал. Сега ще играя с... Да, ето, костюм на Реал Мадрид. Нали къдна Алинка? Какво? Нали къдна Алинка? Да. Не си, те вкараш така, се гледа се бати. Нали? И какво става? Излезе? Да. Сега ще ще я вкарам. Просто трябва да не мога да
Какво стана? Грега? Не. Корнер. Влезе. Излезе. Натам. Така. Вземах разпарен. Видя ли? Направо греда. Добре. Гол. Не. Не излезе. И сега ще изкарам хоп. Хоп. И хоп. То как е това наве? Бахте мазни вратар. Все пак са Барселона. Нали? Вижда ли гол? Все пак са Барселона. Нали? Пойдет. Один БГ. Хора, мисля, ще загубя. Да, губа. Добре, ще тръгнем на спринт да видим какво ще направим. Нищо. Добре, те спечелиха, но това не е нищо. Сега дали казаш и... Добре, тук... Не, направо не ти успиете една игричка. Да, и това. Да. Да, може да не коментираме чак толкова дълго, но този тук повторя. Чай колата. В нас. Бъди си. Чай колата. Така, ето. Ти колко трябва да си ходиш? Какво? Колко ти трябва да си ходиш? Когато си искам. Към 8:30. Тогава. Слушай, колко е? 7. Не, 6. Колко има още? След 2 минути спирам клипа. Една. След 2. Докато минем една играш. Да. Добре, мисля това да бъде всичко от мен. Надявам да ви харесва клипа. Не забравяйте да лайкнете клипа и да се абонирате. И Не забравяйте да пишете да коментирате, оценете, лайквайте и споделяйте. ти мислиш да си направиш канал, ако ти купят си някой телефон. И когато си има канал, Акси, му се абонирате. И чао. Добре.